Здрасти, брат. Не съм публикувал от около 5 месеца. Очевидно, това се случи поради моето участие в реалити формата Survivor. Няма какво ви лъжа, това е най-великото нещо, което ми се е случило през живота. Сега ще ви разкажа в днешния клип какво по-точно изживях аз там, вътре. Как това доведе до тотална промяна на матрицата ми и начина, по който виждам света. Плюс да прибавим и това какво ще се случи от тук нататък с канала ми. Да започнем с въпросната промяна от Survivor. Защо тя се случи и какво реално погледнато аз наистина изживях там. Няма какво да ви лъжа, това е абсолютен допамин детокс, така мога да го опиша. Изживях 2 месеца при абсолютна липса. Абсолютна липса на удоволствия. Като минем през глада. На първо място, разбира се, е глада. При него осъзнаваш, че храната дори е удоволствие. Около 2 месеца, даже точно 2 месеца от живота ми, аз съм живял с някъде около и толкова ориз на ден. Кокоси, които през деня така се консумираха, но ти не ги консумираш за да се нахраниш, за да се наядеш, ти ги консумираш да не припаднеш. Глада е смазващ. Успях да преодолея това базисно чувство в човек да трябва да яде, да трябва да се нахрани, да трябва да е сит. И ако се сещате за пирамидата на Масло, в пирамидата на потребностите, на първо място е точно това. Ние да сме сити, да отделяме на време и достатъчно и, разбира се, да се репродуцираме, т.е. стремежа ни към при мъжете изхвърляне на семето. Survivor ми помогна не само да преодолея желанието си за храна и да разбера, че когато няма храна, значи просто няма храна. Survivor ми помогна включително да преодолея и инстинкта си за самосъхранение и т.е. за възпроизвеждане. Сега е момента да ви разкажа малко по-подробно за това. Истината е, че абсолютно откровено го казвам в момента, успях 4 месеца и 3 седмици, аз да не еякулирам. Ако искате, попитайте своите приятели или така познати, познават ли въобще такъв мъж. Аз лично бях чувал за някакви рекорди от по 2-3 месеца, но за почти 5 не се бях сетил, откровено казано. Това е така наречения semen retention, който го започнах от момента, в който разбрах, че ще влизам в Survivor в началото на декември, до буквално 5 часа след полета ми за България. В този дълъг път на самоконтрол и отхвърляне на абсолютно природните ти стремежи, с извинение да си го вкараш, аз наистина намерих в себе си едно такова чувство, че съм воин, че ще завърша този дълъг трип и това дълго пътешествие въпреки всичко и няма да се предам. И благодарение, както казвам, на Survivor, успях да довърша един такъв огромен период. Това е изключително важно, защото когато успееш да отстраниш от съзнанието си някакви такива базисни желания, освобождаваш мястото за много по-висши неща. Започваш да мислиш за това какво правиш в живота, какво е наистина ценно, важно, нужно. Включително в рамките на Survivor аз успях да градя малко по-добре стратегия по този начин, защото сещате се, че ако мисля само за това как не съм ял и не съм, с извинение, ебал, общо взето до никъде няма да стигна. Така както казах, Survivor всъщност представлява една абсолютно истинска липса на удоволствие, на каквито и да е удоволствия. Не само, че ковеш желание за живот обратно след като излезеш от реалитито, ти успяваш да се лишиш от контакта си с близки, което също е вид удоволствие, също е вид отделяне на допамин. Никой в днешния век, в обществото, в което живеем, или може би хората, които са го направили, са единици, не е оставал без контакта си с най-близките си в продължение на 2 месеца. Даже се сещам в момента, когато спечелихме една игра и раздадоха едни писма от наши близки, приятели и така нататък. Това беше някъде на около 15-я ден, дори не беше, да кажеш, втория месец. И винаги, като съм гледал някакви реалитита и си казвам, сега като им раздадат някакви писма, какво се легаят тия? Ревал съм като садрам. В такъв момент контакта с близки е толкова, толкова жизнено важен за твоята психика и за твоето моментно емоционално състояние, че не може да се замени с абсолютно нищо друго. Прибавяме и това, че в реалитито попадаш
на хора, които са от корено различни социални балони. И ти трябва да намериш начин да комуникираш, да общуваш с тях. И това все пак да не е за сметка на твоя морал, чест, достоинство и най-важното, стабилна психика. За мое огромно съжаление, в реалитито попаднах на доста, бих казал, емоционално нестабилни, на моменти себични, на моменти егоцентрични хора. И ти нямаш вариант, в който ти се изолираш от тях. Тоест имаш вариант, но още на следващите номинации те ще разкарат. Така че в Survivor успях да изградя и брутално търпение. Ама ви казвам, толкова пъти съм се надскочил. Толкова пъти съм премълчал някои неща. Толкова пъти съм преценил да убера това, което иска да излезе от устата ми с идеята както да не направя лош пример за хората, които ме гледат, така и наистина да оцеля малко повече. Но това не е дволичие, това бих казал, че е и възпитание. Безспорно обаче имаше и много свестни хора, с които съм си говорил и съм имал уникални разговори и ми е било така драго, че времето може да мине малко по-бързо в това брутално бездействие там. Бездействие. Това е нещото, което ме е убивало повече и от глада. Защото бездействието удря директно в мозъка. Ако глада удря, той удря в мозъка, безспорно, но ако предимно го усещаш в така слабост в крайниците, бездействието направо те раздира. Поне мен, аз съм изключително деен в живота си, не спирам в нито една секунда и минута е така да седна да се чуя какво да правя, няма такъв филм. И там ти се налага някой път, някои дни, ти да трябва 12 часа от светлата част на деня да ги убиеш на един плаж. Добре, супер, хубаво, отиваш да събираш малко дърва, минаха 30 минути. Отиваш малко да се изкъпиш в морето, 30 минути. Ще проведеш някакъв супер готин разговор с някой час. Какво правим с останалите 10 часа? Това е нещо, което наистина ме е научило отново на какво? На търпение. Търпение и осъзнатост. Това са големите уроци от реалитито, които успях да науча. И много често в условията, в които бях, аз нямаше как да не се обръщам към стоицизма като философско течение, което точно се отличава с едно такова примирение, защото абсолютно съм убеден, че това страдание, през което преминах там, е най-великото нещо, което ми се е случвало. Ще припомня няколко момента на каляване, които имах, и после ще ви кажа какъв е цялостният ми извод от това, когато се върнах обратно в реалността и в тази матрица. Един от най-трудните моменти в Survivor безспорно беше една игра, в която около 5-6 часа на 40 градусова жега трябваше да се дърпаме двама по двама от племената, където наградата беше филийка кашкавал. Просто прещракваш. Това е истината. Наистина ставаш войн. Също си спомням за една водна битка, в която, боже мили, направо срещу Благо играх и даже успях да му взема точка, независимо, че той е така 20 кг над мен. Той в последствие човека си ми взе две точки обратно и ме победи, защото играехме до две, но няма значение това. След тази битка, тъй като постоянно трябваше да се изправям и да клякам и да удръш с всички сили противника си, може би около един час сме стояли с него, а в абсолютен колапс е така легнали, гледайки небето. Дори аз си спомням, че въобще не ме интересуваше какво се случва около мен. Толкова ми беше черно. Такава истинска болка в главата, раздираща отново, защото си гладен, защото си на предела на физиката и на психиката си и се съревноваваш, защото когато имаш едни такива сблъсъци във всеки един дуел, игра и така нататък, ти отделяш брутално много количество кортизол и адреналин, което неминуемо води до стрес. Най-искрено ви казвам, за първи път в живота ми аз се гордея със себе си, защото въпреки, че поне моето усещане беше такова, че всичко е срещу мен, защото има и някои неща, които разбира се не мога да ви споделя, смея да твърдя, че успях да изляза с чест, с достоинство, без да наруша свои принципи и най-важното, наистина да изляза малко по-добър човек и по-добра версия на себе си от цялото това нещо. И когато се върнах обратно в живота си, в тази матрица, в която ние живеем, в едно такова брутално изобилие на храна, екрани, голи жени по социалните мрежи и така нататък, осъзнах как аз съм по-силен от тази матрица.
и съм абсолютно убеден и уверен в пътя си от тук насетне, именно защото съм преминал през нещо такова, за първи път осъзнах наистина колко съм далеч от хората, които негодуват или ме обиждат в интернет пространството. Така наречените хейтери. Е, сега даже си спомням, тук ще взема да ви го прочета, защото наистина е впечатляващо, бих казал. Мой приятел поддържаше мрежите ми в интернет и в Инстаграм беше качил едно меме, когато си с приятелката ти на пазара в мола. Въобще не ме интересува, искам си ходя от тук, защото това е смазващо човешката психика поради естеството на минаването на времето. Тук си просто като в затвор. Така, това изречение е казано след няколко дни на тотално бездействие и глад. То даже съм тук на острова на Учелника. Наистина това беше едно от най-трудните неща, които са ми се случвали някога. И евала да кажем на благо, че издържа около 15-16 дни там. Аз издържах около 3-4 и после успях да се върна в играта. Не е важно това. Важното е обаче отдолу коментарите, на които станах свидетел. Разбира се, аз някой изтрих и блокирах, защото защо ще ми замърсяват фида някакви хора, които дълбоко не познавам и дълбоко не ми пука за тях. Един я коментира: слабак, ха-ха-ха, сега пак са ти виновни комунистите. Какво общо има това, не мога да кажа, но ми казва, че съм слабак. Надолу виждаме: ама по соцмрежите голям го раздава. Наистина тези хора и идея си нямат през какво може да премине човек. Без да преувеличавам, наистина нашата мъка на всички участници там е била истинска, брутална и така нататък. Не, че не сме го очаквали, не, че не сме го знаели, но въпреки това, то няма как да не ти се отрази и малко. И се замислих, ако тия пичове изкарат няколко дни в условията, в които ние сме живяли там, аз съм абсолютно убеден, че ще се разреват и до една седмица са си тръгнали. Гарантирам ви. Това беше моментът, в който аз наистина успях да прещракам. И за първи път в живота ми се почувствах абсолютно независим от това кой какво пише в интернет. Защото да, признавам си, до този момент е имало коментари, които няма как да ми харесат. И едни съм отминал, другите пък си ви кажа, защо е? Откъде на къде? Откъде на къде този човек ще говори така за теб? Връщам изначалното ми послание към вас. Няма абсолютно никакво значение какво говорят тия в голямата си степен имбецили за вас в интернет. Те го правят от собствена слабост, те го правят защото ти им активираш някакви, може би, детски и душевни травми за малоценност. Няма вариант, в който това от тук насетне оказва дори капчица влияние върху изборите, които правя, видеята, които качвам или решенията, които вземам. Тотално ми е паднал пердето. Най-искрено ви го казвам. Абсолютно не мога да се сравня с човека, който беше преди Survivor. Даже пускам си видеята и гледам и казвам, бе, това аз ли съм, бе? Това аз ли съм? Това не мога да повярвам, че това съм го изричал, че съм се отнасял по такъв начин. Усеща се една лековатост, дори на моменти една наивност. Усеща се тази липса на житейски опит, който натрупах в една толкова враждебна среда. И в този ред на мисли няма как да не ви препоръчам и книгата на Райан Холидей, който е един от така американските автори, които обръщат доста внимание на стоицизма като идеология. Книгата се казва Дарът на трудностите. Това визирам под стоицизъм и как наистина тези отвратителни неща, които някой път се случват в живота ни, са всъщност най-големия дар. Защото от цялото нещо аз излизам много по-осъзнат, много по-уверен, много по-силен, много по-натрупал опит, така се изразя. Така че, скъпи приятели, какво предстои от тук в канала Чефо? Предстои, разбира се, моето завръщане в темите, в които така влагам сърце и душа, да мога да ви представям моята гледна точка за нещата в България, политическите ни проблеми, обществените ни движения, корупции и всички изроди, които са се запътили към едно такова службогонство само и само за да припечелват, а не и да помислят малко за останалите 6 милиона в тази държава, които между другото, предполагам до 10 години, можем да станем и 5 с тези темпове, в които ние се движим като демография. Това е нещо, за което наистина ми пука. Няма да се отметне и малко от това. Или може би ще се отметна в момента, в който виждам, че аз не съм потребен
за хората, които ме гледат. Тук е момента, разбира се, да ви кажа, ако все още не сте се абонирали за канала ми, моля ви, направете го, понеже те първа имам да бия отвратителния алгоритъм на YouTube. И сложете, както знаете, една камбанка, за да може пък бъдещите ми видеа, които буквално след седмица стартират с абсолютна сила, да ви излизат първи във фида. Та така, аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо. Четете българска история, бъдете будни. Ай, чао! Има два пътя винаги в нашия живот. Правилния и лесния път. Аз реших да играя тази игра по правилния път и да се стремя да бъда победител, а не да се стремя да влизам в топ 10.